продължение на повече от 5 десетилетия апартамент в Димитровград остава официално запечатан, игнориран от жителите, избягван от полицията и отсъстващ от каквито и да било подробни публични записи. Когато следовател решава да оспори мълчаливата заповед, обхващаща поколения, той открива, че стаята не е била заключена, за да защити външния свят, а за да запази нещо, което никога не бива да напуска. Дълбока, клаустрофобична и зловеща психологическа история на ужасите, където досиетата заместват телата, а вратите се превръщат в окончателни присъди. Напрегната и смущаваща история. Гледайте до края и ни кажете в коментарите, бихте ли отворили тази врата? Вратата се намираше в самия край на коридора. Апартамент 31. Винаги затворена. Винаги чиста. Прекалено чиста за сграда, построена в края на 60-те, където мазилката падаше на люспи, а металните парапети ръждясваха бавно, но неизбежно. Останалите врати носеха следи от живот. Дръскотини, сменяни ключалки, лепенки, следи от мебели. Само тази изглеждаше недокосната от времето. От 1970 година насам никой не беше живял там. Поне така твърдяха документите. В регистрите на общината апартаментът фигурираше като временно запечатан, в полицейските архиви като неподлежащ на отваряне. Без обяснение, без срок, без подпис, който да може да се проследи. Петър Колев за първи път чу за стаята по време на рутинна проверка на стари жилищни блокове в Димитровград. Сградата трябваше да бъде включена в програма за укрепване. Нищо необичайно, докато инженерът не посочи конкретно място на плана и не каза, че зад тази врата има аномалия. Температурата вътре не се променяше. Нито лятото, нито зимата. Сякаш пространството не беше част от сградата, а нещо отделено, затворено в собствена среда. Когато Петър поиска досието, получи папка с пожълтели листове. Първите страници описваха млада двойка, настанена там през есента на 1969. Мъжът – работник в химическия комбинат, нощни смени. Жената – без постоянна работа. След няколко месеца записите спираха рязко. Нямаше сигнал за изчезване, нямаше смъртен акт. Само кратка бележка. Апартаментът е заключен отвътре. Случаят е приключен. Това беше невъзможно. Никой случай не приключва така. Първата нощ, в която Петър остана сам в сградата, той не отиде до вратата веднага. Стоеше в края на коридора и слушаше. Тишината не беше празна. Тя имаше плътност. Като въздух в помещение, което отдавна не е отваряно. В 3 часа и 14 минути се чу звук. Не стъпка, не удар, а отчетливо метално завъртане на ключ. Един оборот. От вътрешната страна. Петър замръзна. Погледът му се плъзна по коридора. Нямаше никого. Камерите, монтирани временно за проверката, не показваха движение. Когато се приближи до вратата и допря ухо, не чу дишане, не чу шум, но усети нещо по-лошо, присъствие, което не се нуждаеше от звук, за да бъде осъзнато. На сутринта подаде официално искане за отваряне. За първи път от десетилетия отговорът не дойде веднага. 2 дни мълчание. На третия получи кратко разпореждане без бланка и без печат. Отварянето е разрешено, но без свидетели, без запис и без доклад за съдържанието. Само едно изречение беше подчертани. Каквото и да намерите вътре, то не е предназначено да бъде изнасяно. Петър разбра, че стаята не е била заключена, за да пази нещо вътре. Била е заключена, за да не излезе. Петър се върна в сградата малко след полунощ. Коридорът миришеше на стар бетон и влага, но когато застана пред апартамент 31, въздухът се промени, стана по-студен, не като течение, а като помещение, в което никога не е живяло тяло. Ключът, предоставен от управата, беше стар, тежък, с изтрит номер. Когато го вкара в ключалката, усети съпротивление, не механично, а сякаш нещо от другата страна притискаше обратно. Завъртането беше бавно. Вратата не изкърца. Отвори се прекалено тихо. Вътре беше тъмно, но не напълно. Светлината от коридора очертаваше стая без мебели, без завеси, без следи от обитаване. Подът беше чист, но не поддържан, чист като след изтриване.
Стените носеха слаби следи от надраскване, концентрирани около височината на човешки рамене. Не хаотични, повтарящи се. Все едно някой е вървял в кръг, допирайки се до стената отново и отново. Петър направи крачка навътре. Вратата зад него се затвори сама. Не рязко, с внимателно, контролирано движение, придружено от второ, ясно завъртане на ключа. Отвътре, стаята нямаше прозорци. Архитектурно това беше невъзможно, но фактът стоеше пред него. Само една гола крушка в центъра на тавана, която светна без той да е докоснал ключ. Под нея кръг от по-тъмен бетон, като следа от продължително стоене на едно място. Петър се наведе. Повърхността беше изтъркана, почти полирана, сякаш от обувки, които не са мърдали с години. По стените започнаха да се появяват детайли, които първоначално окото отказваше да приеме. Номера, дати, имена. Издълбани, после замазани, после отново издълбани. Повечето бяха нечетливи, но едно име се повтаряше – неговото. Петър Колев, изписано по различен начин, с различен натиск, на различна височина. Сърцето му заблъска, но той не отстъпи. Приближи се до стената и прокара пръсти по буквите. Те бяха свежи, не стари, влажни на допир. Тогава чу дишането, не зад себе си, не до себе си, от самите стени, равномерно, търпеливо, като на човек, който е чакал дълго и знае, че няма нужда да бърза. Крушката започна да пулсира. С всяко примигване сенките по стените се удължаваха, оформяйки силуети без лица, без крайници, но с ясно очертана височина на човешко тяло. Петър осъзна, че стаята не е била празна никога. Тя е събирала. И когато вратата се отвори отново, не навън, а навътре, той разбра, че полицията не се е отказала да я отвори от страх, а защото всеки път, когато го е правила, някой е оставал вътре. Когато вратата се отвори отново, не последва звук. Нямаше скърцане, нямаше щракване. Просто пролука, достатъчна, за да покаже, че пространството зад нея вече не беше коридорът. Петър не видя познатата светлина, нито сивите стени на блока. Видя друг коридор, по-тесен, по-нисък, с бетон, който изглеждаше по-стар от самата сграда. Въздухът оттам миришеше на застояло и на нещо органично, което е стояло затворено твърде дълго. Той не прекрачи прага веднага. Част от него очакваше заповед да спре, някакъв вътрешен инстинкт да го дръпне назад. Такъв не дойде. Вместо това усети ясно и студено убеждение, че ако не влезе сега, вратата ще се затвори завинаги и той ще остане от грешната страна на обяснението. Коридорът отвъд беше осветен от същата пулсираща светлина, но без източник. По стените имаше врати, номерирани не с апартаментни числа, а с дати. Години. 1970, 71, 73. Всяка врата беше затворена. Някои имаха дръскотини около дръжките. Други – следи от удари, сякаш някой е блъскал с рамо, докато силите му свършат. Петър пристъпи напред. Подът под краката му беше неравен, на места леко хлътнал. Тук-там личаха тъмни петна, които бетонът не беше успял да задържи. Той спря пред врата с дата 1978. От другата страна се чу тихо почукване, ритмично, търпеливо. Не като молба, а като сигнал. Не отвори. Продължи напред, докато стигна края на коридора. Там нямаше врата. Имаше огледало. Старо, напукано, с потъмняло сребро. В отражението си Петър изглеждаше по-уморен, по-слаб. Сякаш беше прекарал години в това място, а не минути. Зад него, в огледалото, се виждаха силуети. Много. Подредени в редица, всички обърнати с гръб. Всички на една и съща височина. Когато направи крачка назад, отражението не го последва веднага. За миг, кратък, но отчетлив, в огледалото остана версия на него, която не помръдна. Очите й бяха отворени твърде широко. Устата се раздвижи без звук. После образът се изравни с движението му. Почукването зад първата врата спря. Вместо него се появи нов звук. Стържене, което идваше от всички страни едновременно, като ногти по бетон, като хора, които се опитват да оставят следа, преди да бъдат забравени напълно.
Петър разбра, че стаята не е капан, тя е архив. И всеки, който влиза, добавя още едно име, още една дата, още една врата, която никога няма да бъде отворена отвътре. Петър усети как времето в коридора се разтегля. Нямаше часовник, нямаше ориентир, но тялото му реагираше така, сякаш беше прекарал там много повече от няколко минути. Дишането му се забави не по негова воля, а защото въздухът го принуждаваше. Всяко вдишване беше плитко, студено, с метален вкус, който се задържаше по езика. Той се обърна назад. Апартамент 31 вече не се виждаше. Коридорът зад него беше същият като пред него. Безкраен, с врати от двете страни. Датите започваха да се променят. След 90-те идваха 2001, 2005, 2012. Вратите бяха по-нови, но следите по тях бяха по-дълбоки, по-отчаяни. Някои бяха изкривени, сякаш дървото се е опитвало да се огъне навън. От една от тях се чу глас. Мъжки. Пресипнал. Не крещеше. Говореше спокойно като човек, който обяснява нещо за последен път. Петър не можа да различи думите, но разпозна интонацията. Това беше тонът на полицейски доклад. На човек, който вярва, че ако говори достатъчно ясно, някой от другата страна ще разбере. Той постави ръка върху дръжката. Металът беше топъл, ненормално топъл. В момента, в който пръстите му я обхванаха, гласът спря. Зад вратата настъпи тишина, поплътна от всяка друга досега. Като тишина след признание, Петър отдръпна ръката си. Знаеше, че ако отвори тази врата, няма да излезе същият. Може би изобщо няма да излезе. Коридорът реагира на решението му. Светлината пулсира по-силно. Огледалото в далечината се появи отново, макар че преди го нямаше. В отражението му силуетите вече не бяха с гръб. Бяха обърнати към него. Лицата им бяха размити, но очите ясни. Всички гледаха към едно и също място. Към него. Подът под краката му леко се пропука. Не с трясък, а с тихо, уморено изпукване. В процепа се видя тъмнина, която не приличаше на дълбочина, а на плътна маса. Нещо, което не пада надолу, а чака нагоре. Оттам се надигна същото дишане, което беше чул в стаята. По-близо, по-лично, Петър разбра, че архивът не е пасивен. Той избира. И тази нощ беше избрал него. Петър направи крачка назад, но коридорът не му позволи да увеличи разстоянието. Пространството се сви почти незабележимо, като бавно затварящи се челюсти. Вратите от двете страни вече не бяха на еднакво разстояние. Някои бяха по-близо, други сякаш се отдалечаваха, но всички бяха обърнати към него, леко наклонени като свидетели, които очакват реда си. Дишането от пода се усили. Не беше шумно. Беше равномерно, уверено, сякаш под бетона имаше гърди, които отдавна са се научили да не се нуждаят от въздух, но все още помнят ритъма. Петър усети вибрацията в костите си. В слепоочията му се появи тъпа болка, същата, която изпитваше при разпити, когато истината вече е изречена, но все още не е приета. Една от вратите се отвори сама, не напълно, само колкото да покаже вътрешността. Стаята беше тясна, с нисък таван. Вътре имаше човек. Мъж, седнал на пода, с гръб към вратата. Ръцете му бяха притиснати към гърдите, сякаш държеше нещо невидимо. Петър направи още една крачка и видя, че мъжът няма лице. Там, където трябваше да бъдат очите и устата, имаше гладка кожа, леко опъната, без следи от насилие. Като че ли лицето никога не е съществувало. Мъжът заговори. Гласът излизаше директно от стените, не от тялото. Тонът беше спокоен, служебен. Той изреждаше факти, дати, имена, решения взети без протокол, случаи прекратени без обяснение. Всеки ред завършваше с една и съща фраза. Заключено отвътре. Петър разпозна някои от имената. Колеги, началници, хора, които са изчезнали от системата без шум, без следа, без официално обявяване. Разбра, че това място не събира случайни хора. Събира тези, които са били близо до истината и са спрели. Доброволно или не. Вратата се затвори. Коридорът отново беше цял. Огледалото в края се приближи.
В отражението си Петър видя как зад гърба му се появява дата, изписана във въздуха, като с невидим нож. Годината беше настоящата, мястото празно, все още. Подът се разтвори леко под краката му, достатъчно, за да усети как нещо го докосва. Не ръка, не предмет, намерение. Ясно и хладно, като административно решение, което не подлежи на обжалване. Петър разбра, че ако остане още малко, датата ще се запълни. И вратата с неговото име вече чакаше. Петър се насили да се движи. Не напред, не назад, настрани, към една от стените, сякаш можеше да намери граница, пукнатина, нещо, което не принадлежи на този коридор. Дланта му се плъзна по бетона и за миг усети неравност, почти незабележима. Линия. Шеф. Сякаш пространството беше сглобявано на части и някой бе забравил да скрие съединението. В момента, в който натисна стената, реагира. Не се отвори, запулсира. По повърхността й премина вълна като под кожа. От нея се надигнаха шепоти, десетки, стотици говорещи едновременно, но всички повтаряха едно и също: не излизай, не защото е опасно, а защото е безсмислено. Коридорът започна да се променя, вратите вече не носеха години, а имена. Някои бяха изтрити, други надраскани повторно, сякаш някой е съжалявал, че ги е премахнал. Петър видя врата със своето име, изписано старателно, без грешка. Под него празно място за дата. Дръжката беше леко раздвижена, сякаш от вътрешната страна някой проверява дали още е там. Дишането от пода спря. Настъпи тишина, толкова пълна, че ушите му зазвъняха. В тази тишина прозвуча нов звук. Стъпки, бавни, човешки, не ехтящи, а плътни, тежки, идващи от задната част на коридора. Петър се обърна и видя фигура. Не сянка. Човек. В униформа от минало време, с избелели пагони и лице, което изглеждаше познато по начин, който не можеше да определи. Фигурата спря на няколко метра от него. Очите й бяха живи, но празни. Устата се отвори и гласът прозвуча ясно, без ехо. Ти си последният, който зададе въпроса. Петър не отговори. Знаеше, че тук въпросите са грешка. Фигурата продължи. Другите приеха. Те затвориха папките, подписаха, обърнаха се. Ти не го направи. С едно бавно движение фигурата посочи вратата с неговото име. Ние не наказваме. Ние съхраняваме. Коридорът се разшири за първи път. Пространството пред него се отвори в огромна зала, пълна с врати, подредени като архивни шкафове. Нямаше край. Всяка врата беше затворена, всяка нян заключена отвътре. Петър усети как подът под него умеква. Не потъваше, задържаше, като ръка, която не пуска, но и не стиска. Оставя време. Вратата с неговото име се открехна. И от вътрешността й излезе мирисът на коридора. Петър усети как краката му вече не са напълно негови. Не бяха сковани, не бяха парализирани, просто принадлежаха и на пода. Всяко движение изискваше съгласие, което не идваше от него. Залата с вратите дишаше бавно, равномерно, като огромен организъм, който не бърза, защото знае, че времето работи за него. Вратата с неговото име се отвори още малко. Недостатъчно, за да покаже какво има вътре. Само тънка линия тъмнина, която не поглъщаше светлината, а я задържаше, сякаш я изучава. Отвътре не се чуваше звук. Нямаше глас, нямаше стъпки. Това беше най-лошото. Мястото не се нуждаеше от примамка. Фигурата в униформа застана до него. Отблизо Петър видя, че плътът не е просто стар. Той беше носен прекалено дълго, впит с мирис на влага, метал и страх. Лицето на мъжа започна да се променя. Не рязко, не болезнено. Черти се разместваха леко, докато не приеха форма, която Петър познаваше от архивни снимки. Стар началник. Мъж, който е подписвал откази. Човек изчезнал преди години без обяснение. Ти мислиш, че изборът е твой, каза фигурата. Всички мислеха така. Вратите около тях започнаха да вибрират. Не се удряха, не се блъскаха. Те отговаряха, като регистри, които потвърждават запис. Петър усети как името му се разнася из залата, не като звук, а като данни, които се вписват на правилното място. Той се опита да говори, но гласът му не излезе. Вместо това от гърдите му се откъсна дъх, който не стигна до устата. Подът под него се втвърди,
оформяйки ясна граница, последната линия пред прага. Фигурата отстъпи крачка назад, сякаш ролята й беше приключила. Последният въпрос вече е зададен, каза тя. Отговорът е самото оставане. В този момент Петър осъзна, че вратата никога не се заключва отвън, че никой не е бил вкарван на сила. Всеки е направил последната крачка сам, воден не от страх, а от нуждата да знае до край. Вратата с неговото име се отвори достатъчно, за да усети въздуха вътре. Той беше същият като в коридора, същият като в стаята, същият като в архивите. Въздух, който не излиза. Петър направи крачка напред и датата зад името му се появи. В момента, в който Петър прекрачи прага на стаята, усети, че времето вече не тече по същия начин. Въздухът беше гъст, почти видим, сякаш беше създаден да пречи на всяко движение. Той затвори очи за миг и чу как вратата се затваря зад него. Не беше обикновен звук на затваряне. Беше звук, който се състои от стотици шепоти, от стотици премигвания, от стотици дати и имена, които изпълваха всяка пукнатина в стаята. Когато отвори очи, пред него стоеше голяма стена. Плътна, твърда, покрита с стари документи. Въздухът около него се надигаше, раздвижен от някаква неясна сила, която той не можеше да види. Стената не беше проста стена. Тя беше съставена от хиляди малки листове, захвърлени по начин, който изглеждаше напълно случайен. Но когато погледна по-отблизо, осъзна, че не беше така. Листите бяха подредени. Те следваха точно определен ред, който никой не би могъл да забележи, ако не беше тук, ако не беше в този момент. Всеки лист имаше дата, всеки лист имаше име. Петър не искаше да гледа, но го направи и видя. Неговото име беше там, подредено в редица с други имена. Всички те прекарали години в това място. Всички те част от архив, който никога не се затваря. Всеки лист, всеки запис, всеки момент от живота на някой, който някога е бил тук, беше запечатан. Това не беше просто съхранение на документи. Това беше събиране на истории. Истории, които бяха събрани не за да се научат, а за да се забравят. Докато гледаше имената, Петър усети как нещо се променя в него. Как го обзема усещането, че всъщност никога не е напускал това място. Че той, както и всички тези хора, е част от нещо, което не може да избяга. Не може да избяга, защото той е вътре в него, в неговото тяло, в неговото съществуване. Тогава почувства стъпките. Бавно, но сигурно. Отново зад него, без значение къде отиваше, те щяха да бъдат там по петите му. И когато се обърна, се изправи пред собственото си отражение. Лицето му беше замъглено, неясно. Все още не беше тук, все още беше част от нещо друго. Той погледна към стената и тогава забеляза нещо ново. В горния ъгъл на стената, на самия връх на редицата с документи, имаше още един лист. Но този не беше написан. Беше празен. Това не беше просто лист. Това беше ново място, нова дата и ново име. Неговото.